На 72 години с кръвно налягане като на младеж, 130/80. Това показа измерването на Влайко Вълчев, който се включи в инициативата за Деня на здравето, по време на която пред сградата на театъра студенти и доброволци от БЧК измерваха кръвното налягане на шуменци. Ами, пази се живота, здравословно хранени и тъй нататък. От живота зависи на всеки един човек да се пази, алкохол много да не употребява и цигари. И тъй. Благаме да е активен физически. Да, и да се движи активно. Измерването на кръвното извършваха бъдещи медицински сестри, студенти от шуменският филиал на Варненският медицински университет, сред които беше и Шебнем Сали. Ми иска да бъда полезна за себе си, за моето семейство и най-вече да се реализирам в специалност, която има бъдеще. Трудно ли, отговорна ли е тази специалност? Да, изисква голяма отговорност и съпричастност към човешкия живот. Изисква хуманност, изисква внимание към всеки един от нас. В Деня на здравето ревматологът доктор Стоян Тодоров от ефира на предаването в обедната почивка призова най-после да бъде направена дългоотлаганата реформа в системата. Защото иначе няма да има здравеопазване. Ще бъде нещо като лазарет. Значи, ако ние нямаме кадри, кой ще ни лекува? В тая насока, защо се забавиха нещата с парамедиците? Там също може да се работи. Ако има една добра концепция и тя се подплати финансово, ми това се възвръща. Значи, представете си, един човек се разболява, ако той се лекува адекватно, то оздравява, отива и започва да работи. Т.е. той си плаща данъци и прочее. На днешния ден медиците призовават да бъдем по-отговорни към личното си здраве.